Падна Шок си, е, окей. брат. Попробвам. Нищо не правя. Поправите, Део. А, вай, и си речеш на Борисът от риски жил крик. Да. Че, само да се наем. Ей, бе. Че са, че. Ти си пак ти жалки. Умри е, Петка, умри е, Петка, умри е. Ти да го убие. Умри е. Ааа, имаме проблем, пичове. Не мога да се превреш, ако има океан? Да. Мини през метрото, бе, луд. Аз не знам къде е метрото, точно аз затова исках някой да отиде. Чей, слаймо! Мога да убия слаймо и те направя аз въже, ама. Що не го? Не, това има и въже. Аз знаеш какво измислих, човек? Аз го измислих, човек. Просто стави кони на някакви координати и го заеби там и да свършва. Не. Еми, ма за го за... Ама, не бе, завържи го. Не, толкова близо, не, толкова съм близо, човек, никакъв шанс. Ебре, как ще преплуваш океана? Няма го преплувам, просто някой отиде до метрото, бате до другата станция, да ми каже, просто усеща. Еми... Я ще отида натам. Де? Сега ще ти кажа. С толкова съм преживял вече твърде много, човек. Ще преклемал гъсти, брат. А той Ментос отива натам, Ментос ще ти кажа координата. Добре, Ментос. Добре, Ментос. По-бързо Ментос, защото... Аре, ако случайно клиповете ни ги гледам и каса 2020 да... Искам... Искам да ни пише да участва в тези епизоди. Не, никакъв пай раз не ми участвам. Микаса, чек. А е, нали ще участвам, нали ще играят фенове? Той бате няма игра. Ще играе, бе. Е, Микаса, бе, чек. Но и пука, че е Микаса, бе. Какво за... Някакъв пич. Някакъв пич от снапчата на... Но и пука, бе. А, да, стих се, едно стих. На 12 часа ви е стрим, беше снапчат. Знам, бе. Трябва часта Микаса с нас, човек. Не, няма, не беше ли Микаса 2021? Не, е, първо мислихме, че е 2120, ама той после би пил просто 2020. А, иначе снапвате ли си още? Да, снапваме си с Микаса. Ако да, Микаса гледа клипа, снапвай ми повече бълса. На мен не ми снапвай. Аре, някой ми кае координатор. Аре, бе, качва се. Е, там ли си е този? Хикс 188 188 Игрък. Игрък не мога да я, брат, игръка му е за нищо. Не бе, много за тришка! Иззете Микаса 2021 188 и 478. То пак трябва да заобикам супер много. Гост Мостров ли ще ходим, Пепка? Не. На гост на Острова, бате. Аз казах 180 колко? Е, стига бе. Е, виж го в чата, бе. Е, аре кажи, бе, майка му дело. 188. Без това нищо свестно не правиш в момента. О, латино хит. Че си са. Гли, не ми дава поставя сен, човек, гли. Защото е наспална сигурно. Това е кончето. Не, бе, тука мога. Тук не мога. Е, това е балачонката, брат. Мисля, че... А, и аз не мога, брат. What? Ски, точно тук не мога да се постави нищо върху това блокче. Да, и върху това. Как? 180 и върху това, човек? И 8. Да, фак, това вяра се грубо, брат. Еми, това ще отсега вижда. Насякъде можем без върху това, човек. Да, върху тия трите цигани, брат. Илюминати, чакай малко. Аз чето, брат, че Hero Brian може да прави някакви такива цигани. Ага. Е, човек, аз съм сплаших един приятел, че е. Виж, добре. Пепка, можеш да буриш 1, 2, 3. Само върху. Можеш ли да пиш? Само върху 3 блокчета не можем да поставим неща. 4, 7. 3, случайност? Не мисля. По-скоро. Кои са тия 3 блокчета? Еми, тия деца ви гробовете. Телепортира ли се, бе? Аз ми се стигнали там, бе? Не още. И колко ще не може да се... Ето тук върху гробовете. Про... Това е защото тук има такова, бе, Iron Stands. Това бе Iron Stands. За броните. Да. Това е такива. Е, просто не ги виждате, бате, защото... Къде ги виждаш? Чупи каос, то не ще виждаш как ще падна. Падна. What?
Да, това е... И сега как ще го върнем обратно? Хе хе. Цъкно. В смисъл, кирка го щупят. Ау. Да, коня ми взима демидж, аз викам. Я го служи. Ааа. А това какво е всъщност? Пази ти армора. Аха, това е нещо много явно. Е, така и се закачваш сам, е така и се закачваш. Пашилото, човек. Кое е пепка? Мисля, че е още броня да си дай. Що? Да ти покажа. А, давай, дай си ти една част от броня. Аре, ти. Добре, аре, аз ще служа. Дезерта съм. В дезерта съм. Знам къде съм. И десен клик. Аха. А така. Да, мя е. А така. Виши, ето го. Ще портне. Ау. Аз ще умра, умирам. Как ще е тук, бе? Умри е пепка. Умри е пепка. Аре, бе. Тя е смече. Се, бе, лут. Обърни се, бе, майка ти деба. Аре, пепка. Аре. Аре. Я, явате ми дайте това. Аре, кое? Я ми дайте въжето. Кое е оръжието, бро? Въжето, бе. А, еми, някой да му даде въжето. Аз ти имам. Ере, Боян, не беше носен, бе. Тук съм. Е, ти гъди. Къде си пантолонките, бе? Време. Веднага ги в гроба, брат. Дай ми въжето. Че е хругонче. Ха-ха-ха, умри! Ще убия, бе! Чини, Макс е тук, бе! Сега ще ти дропна айтемите. Сега ти, ела ти идам. А вие направихте ли ми място за кончета? Да. Бъде тук, бе! Аре, бързо да идва. Едно плоче е заобиколено от лава, или какво? Аре, прибери се. Да се тук, за какво, за какво правите такива тигани, вата? Е, чек, аз се опитвам да... Нищо да не правя. Не, защо, е, защо блокирате пъта за метрото на мога да го помня? В смисъл, как така? Това не съм го блокирал. Това и аз бях сложил това с както си там от друга. Слъхам ташатите, вата, на това да го направя. Той си знам. Не съм, не съм влизал в метрото. Ху? Да, е, ти не беше влизал в надарай. Ей, да. А знаеш ли за какво се жил на градинка, а? Слеш? Говориш? Сам си горе. Хубаво, човек. Умните говора, умните говора си хорят сами. Давате хорят си сами умните. Е, верно ли бе, кон? Кон е верно ли бе? Кобила. Да. Е, имаме проблем. Къв? Конете не могат стъпват на релси явно. А, не, снимам клип, Макс. Охо. За грубаяха неща. Ако ми надувате главата. Сега ти дръпна бушони, какво става така? Абе, бе. Не, бе, базикам се, базикам се, спокойно. И ще аз се избазикам. Аре, бе. Смееш. Духачо. Страни не мога да влезе. Майка му, дева, как ще го прекарам тоя кон, бе? Къде? Тука. Е, ти ми беше взел меча, бе. Ех, е. Как му бия моите неща, бе. Бати, да. Ме. Да. Връщам ти меча и ме удръж, бе, букук. Не, му меча. Не ме интересува. Бах ти, кога да го вземе? А, майце, бе. Бати, те се опитват да ме убият, човек. През цялото време това се опитват да направят. Бати, жалките са, човек. Спрете се, бе, майна. Тъпи ли сте? А някакво за ти не убиваш, ние се опитвам, как ста тая рота? Защото вие не мога му убиете, а обате, е бе. Ето това, ето това.